Пригответе се да посрещнете един от най-доказаните български бойци в ММА. Тази среща ще се проведе по професионалният правилник в ММА 3 рунда по 5 минути. Категория до 93 кг. Червеният ъгъл на ринга Станислав Нетков. Срещу него в синият ъгъл ще се изправи Георгио Еужен. Червеният ъгъл на ринга с лично тегло от 93 кг е боец от Велико Търново с основен спорт борба. Участника от верига Сенгоку записал победи срещу световно известните бойци Травис Улф и Кевин Ранделман. Боеца без загуба в мачове по правилата на ММА с 10 победи. Моля, приветствайте Станислав Нетков! Срещу него в синият ъгъл е боецът от Румъния, състезателят, който тренира в една от най-добрите школи по ММА в Абу Даби, с лично тегло от 93 кг. Георгио Еужен! Рефер на двобоя е Пламен Петров, легендата. Много силни физически са и двамата състезатели, известният на Станислав Нетков или Стъки, както го наричат, един успешен борец, който има много успехи и много популярен не вече само в България, а вече и по целия свят. На него предстоят и сериозни мачове от тук нататък, но вие чухте нашия водещ Калуян Христов. Една от най-целните му победи е срещу Кевин Ранделман. Силен физически е Станислав Нетков. Той в последно време все повече и повече обръща внимание на боксовите качества, но несъмнено той ще отиде към това, което умее от смесените бойни изкуства, разбира се, най-добре, а именно боя на земята. Да видим дали ще опита и той граунд от паунд. Да, точно това прави. Очаквах да видя именно това от него. Начина, по който той е извоювал 10-те победи именно по този начин, с усилия, увенчани с успех да повали своя съперник на земята и след това да го налага с удари. Прави го успешно и ми се струва, че това, което в момента той опитва, мисля, че ще продължи. Да, така завърши и матча с една гилотина. Здраво захванат беше врата на съперникът му Еужен Хелгио и така или иначе този матч завърши за по-малко от минута, ми се струва. Да ви призная, очаквах, че Станислав Нетков именно по този убедителен начин ще победи своя съперник. Той не само, че е по-силен физически от него, независимо от това къде тренира Хелгио Еужен в най-добрата школа по бразилско жилжицу в Абу Даби, след Бразилия и след Съединените щати, разбира се. Но така или иначе Станислав Нетков е един опитен състезател, един състезател, който тепърва ще носи слава на България. С това завърши нашето предаване от Зимния дворец на спорта. Приятели на бойните изкуства, тук в София за пръв път
в тази зала се организират такива състезания. Дами и господа, Не се съмнявам, че победител в тази има все повече страхотна и повече. среща. С внушение е състезателят от червения тъгъл Станислав Нетков! Чухте и категоричния начин, по който... Ще поканя на ринга да се качи госпожа Юлиана Дончева да връчи награда на победителя. Станислав Нетков! Специална награда на победителя ще връчи президента на Българската федерация по борба господин Йорданов.